селекция от модерни и съвременни имена в изкуството. Това ще бъде така като само начало и прелюдия към Добърде, към това, което ще предстои напред. Искам още веднъж да напомним нашата публика, че галерията за модерно изкуство е единственото място в България, което показва имена на най-големите западноевропейски модернисти и съвременно американски художници и единственото място, където могат такива оригинални творби да се закупят с инвестиционна стойност. И сега за напред. Специална лимитирана колекция от творби на звездата на съвременното авангардно изкуство Дейниан Хърст, както може би някои от вас сте чули, ще бъде показана през октомври в галерията за модерно изкуство. От 18 октомври арт-събитието ще се случи тук в галерията след един месец след края на неговата ретроспектива, музейна ретроспектива в музея за модерно изкуство Tate Modern. Всъщност това е нашата голяма новина за есенния сезон. Изложба на най-продавания съвременен художник в момента, най-проспериращ, дома в България. Абсолютно толкова шокиращо, колкото предполагам ще бъде навсякъде да научат тази новина. Както знаете, ние бяхме първата галерия, която представи в България Дейниан Хърст през 2010 година. Ние имаме изключителната възможност да работим директно с художника, така че всички творби идват наистина директно от студиото на Дейниан Хърст и много от тях няма да са виждани още сред публика. Успоредно с това, галерията е съорганизатор на музейна изложба, изключителна експозиция на Дейниан Хърст, която ще бъде открита в Националната художествена галерия тази есен през октомври, заедно с Британския съвет и галерия Пол Стопър. Скоро ще вдигнем завесата и ще получите доста повече информация за тази експозиция. Само ще ви кажа, че наистина експозицията се очаква да бъде много голяма. Наистина музеен клас, един от последните неща, които Дейниан твори, ще има мащабни арт-инсталации от скулптури, от конструкции, картини, масени творби, освен графични произведения. И така повече за тази изложба ще научим предстоящия месец. След това галерията за модерно изкуство ще предложи на българската публика графично изкуство на Салвадор Дали през декември и януари, което ще бъде и по повод рождения на галерията, трета година. Нали трета става, да сме четвърта. И с непоказвани до този момент графични музейни серии. След голямата изложба на финалистите от конкурса МОСТ за съвременно българско изкуство, предстои тяхната първа международна изява. Изключително сме горди да обявим, че преди няколко дни получихме потвърждение от Art Contemporary Istanbul, където ще бъдем изложени в един от най-престижните съвременни форуми за съвременно изкуство. Селекцията, с която галерията ще се покаже на тази международна публика, ценители и колекционери, е на първо място Хубен Черкелов, който беше преказан в Венецианското биенале и беше представител на България. Също така големия победител на конкурса МОСТ, Антуанета Гълбова с живопис, както и останалите петима финалисти, сред които Арслан Ахмедов, Калуян Илиев Кокимото, Павлина Чакърва, Каня Калъчева и Златин Орлов. Това е много голям успех за нас, тъй като това ще бъде първия фестивал, в който галерията ще участва и това, че бяхме поканени и приети да вземем участие. След това продължаваме и с проекти, в които галерията се включва през тази есен и това е проекта на ЧЕС България, Инвестираме в България, който по един много цветен и артистичен начин ще освежи градската софийска среда за момента. Инициираме съвместен конкурс заедно с тях, в който художници и стрит артисти ще могат да преобразят електроразпределителните табла на централна градска софийска улица. Този път избраната локация е улица Граф Игнатиев.
Вече получихме доста интересни проекти, така че съвсем скоро ще имаме възможност всички ние да се запознаем по-детайлно с това, което ще бъде изработено в центъра на София, на тази емблематична централна улица. Също така този проект няма да свърши до тук, за да може до по-голяма публика да достигнат произведенията. Ще бъдат изложени те в галерията, самите табла, а пък после ще бъдат изрисувани на големи платна най-добрите от тях. Успоредно с нашите усилия да представяме наистина висок клас световни събития, продължава нашата инициатива Арт училище за деца, която всяка събота и неделя, вече по традиция, запознава нашите малки художници с големите имена в модерното и съвременно изкуство. В една изключително добра среда сред големите имена тези деца рисуват и се учат нови техники за развиване се въображението с един много добър преподавател с международен опит, какъвто е Ангелика Радева, техния преподавател. И към края на годината ще имаме отново честа да видим тяхна съвместна детска изложба на възпитаниците на Art School и те ще получат своите почетни грамоти, извинявайте много. Друга новина, която сме подготвили за есента, е нашия обновен уебсайт. Можете всички вие ви приканваме да влезете и да го разгледате на www.modernartgallery.bg. В него ежеседмично ще бъде обновявана информация, свързана с арт новини, с предстоящи откривания, повече новини, повече всички произведения, които галерията представлява в момента и са налични, ще бъдат качвани на този уебсайт. Освен това ще има широк диапазон от услуги и презентации, които галерията предлага, сред които провеждане на търговски, културни и медийни събития, възможно са специални индивидуални срещи за хоум-шоута и за всякакви дори изискани обяди и вечери в самото галерийно пространство. И след този кратък обзор, който направих на това, което ни предстои, искам само с няколко думи да ви обърна внимание, предполагам, че повечето от вас следите, но за тенденциите в модерното и съвременно изкуство в момента, през летния сезон, какво се случи в световен мащаб. Резултатите от аукцион на Кристо за следвоено съвременно изкуство през май попълни челните класации с нови 21 световни рекорда. Най-висока цена бе дадена за картина на Марк Ротко, 77,5 милиона долара, оранжево, червено, жълто се казва самата творба. Също така интересен е случаят с Джаксън Полък и платното му номер 28 от 1951 година, което е продадено за 20,5 милиона долара. Този резултат не само подрежда самата творба на пето място сред най-скъпо продаваните абстрактни картини, но и надминава почти двойно собствения рекорд на художника с негово друго платно, номер 12, което се нарича, с поставен през 2004 година продажбата. Много за мен е доволно да спомена, че Хуан Миро и неговия пазар особено се раздвижил след неговата така голяма изложба в Tate Modern през пролета. Трето, пето и десето място в класацията се държат от каталунския художник с хубави рекорди, което очевидно показва раздвижване на неговия пазар. И според мен това също е много важно да се отбележи, че въпреки всички динамични промени в пазара въобще, модерното изкуство все още се показва като най-сигурния и устойчив сегмент от световния арт пазар. Доказателство за това е рекордния брой продадени произведения на автори от 20 век. През 2011 общо над 164 000 творби, което представлява всъщност 52% от общия брой аукционни продажби. Най-известните художници, сред които се отличават имената на Пабло Пикасо, Уорхол, Густав Клим, Клод Моне и други. Интересен е погледът какво се случва в Лондон. Там се открояват естествено двете имена на техните британски имена, най-хайлайт, така да се каже, най-известните, сред които са Дамиан Хърст и Дейвид Хокни.
Те отбелязват невиждани резултати, не само като продажби, но и интерес от широката публика за 2012-та. Особено за това допринасят и техните музейни шоута в Tate Modern за Damien Hirst и за Royal Academy, и в Royal Academy от Хокни. И така само да ви кажа, че 60 000 души наброява Tate Modern, че са посетили изложбата на Damien Hirst. И за нас е наистина огромна радост, че отново това нечувано събитие ще се случи в България един месец след края на неговата ретроспектива, на 20 години от неговото наистина богато творчество. Така че наистина ще бъде много, много гигантско, ако мога така да кажа. Ами това е всичко, което общо след сме подготвили да ви съобщим. Очакваме октомври за сега. Мерси!